Здравейте хора, аз съм Бойката, долу 21 и не ще играем Minecraft, както гледате игра на най-новия снапшот, който не го знае. Сега ще го покажа, вече има крила. От тук няма нови неща. Има нови стели, както гледате. Ето ги. Ето има щит. Това ще се взема. Това ще се взема. Това ще се взема и това ще се взема, да, така. Хора, искам да ви покажа на много смешно нещо, затова че сега след много ще го покажа. И хора, сега още го търся го, ето го. Както знаете, вече в новия, вече може да се слагат глави. Само тези други оставяте тук. Ако не сте виждали тази глава, сега ще ви я покажа. И ако въобще не знаехте, че могат да се слагат глави, сега ще ви покажа. Спокойно не се притеснявайте, че ви покажа как да ги сложите. Така, може ли тази глава? Ето хора, сега съм... Давай. Затвори вратата. Както виждате, сега съм така. Ето хора, сега ще ви покажа, съм крипър с Стиви. Но Стиви, не правим главата малко по-голяма. И сега хора ще взема един меч. Така, вижте ми хора. Вижте ми колко съм добър. Ето хора, не знаете, че не може да се лети на сервивал. Вече може. Сега ще ви покажа. Както ме гледате. Не можах да го покажа. Да. Така. F5. Ето сега. Ще ви покажа как се лети на сервивал. Ето хора, сега съм сървал и силета. Ето за доказателство, ако не ми вярвате. Силета. Но ако се блъсна на земята с главата, ще става лошо. Добре хора, то ако искате, ще снимам. Сега ще продължа клипа, ще спра клипа на пауза. Спра клипа за малко на пауза. Чакайте. Пише ясно е. Innocent night.
Хора, вече не им пука. Пуснам няколко зомбита така. Добре хора, вече ще играя в един сервер. Ето групова игра. Ето тук Gameplay BG. Но той не ми е на моята версия, затова че ще спра Майнкрафт за малко. Влезна пак. И сега ще правя една игра. Сега, гледайте сега. Само сме на версията. Така. Awesome. The last version. Save. Добре. Както знаете, вече има едно 9. Снапшоти, каквото и да е, се има едно 9. И сега на нея ще снимам, ако не знаете. По-точно, не, няма да снимам на нея. Снимам на... Ще снимам на... Ох, управете се, мамка му. Хора, това не ми е от играта, просто като снимам и... Ето, гледайте. Играта ми лагва. Къс... Гасте... Ай, не изчуваш така. Того. Спокай по за пауза за малко. 15 мина. Не, аз ставам без 15. Това че... Фун. Добре хора, пак се върнах. Но гледайте, не знам защо, но е така. Ще изключа Майнкрафта и малко ще ви покажа. Сега ще ви покажа малко в страницата на Фейсбук. По-точно сега ще направя на страничка в Фейсбук.